какъв? Покрай мене сервобуден народ. Хей, хора! Хей, хора! Знаете, че има редом и за градската глъч още трима. Татко, мама и аз. Кирила. Ето на ръка на мама, ето на ръка на татко. Като мене няма, по-щастлива на земята. Погледнете, погледнете, между тях сега се смее, че ръцете им са люка, на която се люлея. Те стигат на високо, стискат им ръцете в двете, че това е най-добрата детска люка под небето. Дългивни думички обичам, по книжки да чета и шричам, и мислеше, че друга няма по-сладка думичка от мама. Дето си от всички най-добра, дето те от всички най-обичам. Научи ме как да те наричам, научи ме как да избера най-хубавото, най-чудесно име и да ти го кажем научи. Че за тебе думи не намирам, а сърцето ми не скубира. Една единичка